Казват, че ти дават енергия, но всъщност ти причиняват вреди. Кенчета като Monster, Celsius, Bang се продават като напитки за стимул. Но те не са направени, за да ти помогнат, а да те пристрастят. Зареден е с синтетичен кофеин, до 3 пъти повече от количеството в кафето. Ето защо са свързани с сърдечни сътресения, дори сърдечен арест, и не спират при кофеина. Добавят синтетични витамини в таурин и гуарана. Комбинирани заедно, тези съставки претоварват нервната система. Някои също съдържат изкуствени подсладители като сукралоза и ACSOL-FAMEK, които объркват инсулина в червата и нарушават микробиомата. След това има лимонена киселина, която бавно разяжда зъбния емайл. Наричат го фитнес напитка, но е само легален коктейл-стимулант. Някои хора пият по 2 на ден, всеки ден. В продължение на години. Дългосрочните странични ефекти все още не са напълно проучени. Те не ти дават енергия, те те изтощават, те те тровят.